аз съм почти най-отпред. Мале, аз съм най-отпред. И зад мен 22 човека. Пре, само да не ме блъскам. Колко човека сме? 23 общо. Ужас. Оле! Добре, някой изхвърча. Пази се, пази се, внимай да не ме бутнеш. Мале. Леле, какво прави тук, пичо, бе? Леле, мале, удари ли те? Да. Ай, шит. Виж, благодаря ти, че не ме бутна, че не мали. Ами, не знам ви катастрофа ли напър. Опа, аз те бутнах. Е, не де! Не де! Сериозно ли на това паднах? Човек, тъпото скок, че го фелнах. Седмо място. На тоя изи скок. И аз го фелнах, обаче взех това. Е, стига де! Еба си простотията. И то главно заради засилката, защото не знам. Фак. Оле, някои хора се обърнаха. Монстър е, брат, здрасти. Ще ми дадеш... Аз съм на четвърта позиция за сега. Ще ми дадеш от красивия си буст. Окей. Не! Ей, трафик смота! Трети! Йес! Ами, трафика ти се отключил. Той се опитва да ме бутат. Тука го взех на косъм. Добре, сега малко по пътищата да покараме ние. Първия и втория се бутат и то жестоко. Което ме кефи, защото всеки момент мога да се блъснат и то брутално. Този, какво направи? Ами ето, аз вече съм втори. Аз съм четвърти. Тук малко заобиколих така в повече. Ох, не малко, а доста в повече заобиколих. То пич обаче се обърна. Оу, да! Йес, йес, газ, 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 газ. Газ, газ, някои паднаха там. Йес, йес, йес. Първи съм. Чакайте обаче, че е затемил. Ужас, той аз там паднах. Ай, браво. Край, край, джи. Не знам, има още 16 чекпоинта. Добре, това състезание е направено яко, но и доста объркано. Остана... Леле! Четвърта. Леле! Четвърта позиция горе-долу. Те пак сме 20 няколко човек. Чакай, че аз ударих билборда. Така. Окей. Поне оцелих мястото. Ей! Тук едва му държах колата. Ох, не знам обаче, това си иска... доста да се помисли на къде трябва да сходи. А и тоя трафик не знам за кой си го включил. То не можеше да си изключи. Леле, връщам се! Пазете се на срещен трафик. Ехе, аз знаеш ли колко далеч съм от другите? Тук какво направих, бе? Аз защо го следя този? Не мога да разбера. Ужас, 11. Добре, то скок беше. Ай, стигаме, това на къде? Там под моста. Това съм 9, 7 и 8. Един вече лифт, не, садери. Садери! А, човека, разкари си нещата от микрофона, не знам какво става. Ми далеч са. Добре, ти не можа да ми кажеш, че през тъбите се мина. Чакай. Чакай, че фелнах. И фел е. Пичове, по-скоро не съм фелнал, а то това е горе. Трябва да се мине през това. Като стигнеш на финиша, скачаш по рампата. О, аз съм шести. Чули, на финиша скачаш рампата и финиша, бичес! Сега ще го драсна. Ох, помислих си, че си го направил на first person.
Е, сега ако не ме бутнат. Ами не знам, обаче аз съм... Добре. Монстра извади гола. Не, Иляне! Не! Мале, как ще те бутна, обаче се спрях нарочно, защото щеш да ревеш. Човек, аз набивам спирачки! Прецакнахте ме. А, монстре, факю е! Късметлия! А, не! Е, ти се спава преди мен, бе, човек! Гледай го, бе! А, факю! Окей! Окей! Влизаме! Брат, какво направи, бе? Аз нищо не съм направил. Еми, не ми направи път да мина отстрани. Няма, няма ли буз, бе? А, има. Някой се взриви. Еми аз съм четвърти за сега. Абе, настигам ви, бе. Е! Кво, бе? Ти не се опитва да ме бутне. Аз съм зад вас. Фак. Бутна, бе. Ти не ме избута, бе. Не, бе! Бе, аз съм до тука. Ти, аз съм шести. Аз съм вече шест. Пет, четири. И аз не мога да разбера кой съм. За теб съм. Да, знам. Седми, шести, осми. Абе, монстъра, какво прави зад мене, бе? Ей! Абе, вие сте много умни двамата. Не виждам! Къде сме, бе? Човек кара надолу с главата от 15 минути. Тук всеки се бута, лач. Ами да. Гледайте какво става, гледайте. Чакай, ти не знаеш тия пред мен как се бутат. Еба си злобарите. Аз вече почвам да бутам и така. О, дай ми, бейбе, дай ми, дай ми, дай ми. Ох, брат, съжалявам, ама. Един го отписах. Пази се, е. Имам чувството, че е много бавно това Т20. Еми, понякога, да. То пич как ме избутей! Охо, финиш е тука! Ужас, аз съм 8. Втори съм! Yes!